Здравейте, това е първи епизод на Clash of Clans, Clash Royale. За днешния епизод съм приготвил много добри неща. Играх малко и спечелих тези карти и смятам да се пускам до бой. Опа! Батъл. Така, смята напусна мускетарка с отзади Giant и стреля към скелети. Аре. Блокираха ми го ужас. Сега там тук да пусна, аз черти. Ужас. Не ме пика. Така, бих пускачко пред стето. Олето, защо не е такова кулата? Смятам да пусна зад него будбара, ако му пусна нещо. Като онзи Giant. Опа. Този има учар. Мускетар срещу Бейби Драгон. Кой ще бие? Арчерки ударете още един път. Захвана колата. Така, смятам да пусна Giant с отзади да има бомба. О, перфектно. Стана перфектно. О, сега е мини пеката. Ужас. Този знае как да играе. Мускетарка срещу мускетарка. Разбира се, че моите ще поставят на по-малко. И смятам да пусна отзади бомба. И Арчер. Ох, глупава мускетарка. И ние май ще бием тази игра. Да. Yes. Така. Къде ли се? Обикновен чест. Смятам да го отворим. Да знаете, че съм играл и преди играта, имам профил, с който съм на 7 арена, имам една легендари. Лок. Така. Зареждайте. Нещо стана. Зарежда. Просто и бавно. Зарежда. Така, спечелихме една коронка. Така. Тези не ги използвам и няма да ги използвам. О, мога да вдигна бомбара. И милчерите. Хубаво. Почва армия полиция. На кой ли го са получава пека?
Преми моята арена. Така пътвам пак. Смятам да пусна Giant с арчери отзад. Освен ако няма скелети, затова се приготвям Warlord. Тази свичърка всички имат. Само аз нямам. Точно десятката. Така, смятам да пусна тук арчери, колкото да защитя, ама че ще умре от една страна. И смятам да пусна бомбар. Има стрели. Смятам да пусна третия на скитарка. Смятам и аз да пусна Найт. Не. По-добре фаербал. И арчери смятам така. Той има учерка. Тази досадна учерка е пак на драги. И смятам да пусна един бомбар да я разкаже играта. Видяхте ли? Смятам да събера 10 еликсир за една стратегия. Явно трябва да се защитавам и няма да мога да го направя. Затова Аро. Явно не ги оцелих всичките, но нищо няма да направя от това. А сега идва моето предимство. Еволът, брат. Взех кулата край. Унищожиха. Yes. Много е пак една победа, но явно ще бием. Ама не може, оставите още може. Ще може да ме взема кулата. Как са хитри. Как са хитри. Правя. Yes, взех кулата. Смятам епизода да е 10 минути и всичко да свърши. Много бавно зарежда, явно тук ще играя на нашия епизод. Ударете фигури или се абонирайте за мен.